Вяра, ето, аз дишам, работя, живея и стихове пиша тъй, както умея. С живота подвежди се гледаме строго и бори се с него доколкото мога. С живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, дори да умирам, живота с грубите лапичи лични аз пак ще обичам. Да кажем, сега ми окачат въжето и питат: как, искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна: свалете! По-скоро свалете въжето, злодеи! За него, живота, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето, бих влезнал в взривна ракета. Самичък бих търсил в простора, далеч на планета. Но все пак чувствам приятният гъдел, да гледам как горе небето синее. Все пак ще чувствам приятният гъдел, че още живея, че още ще бъда. Но ето, да кажем, вие вземете колко? Пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава, бих ревнал от болка като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно, и още по-право, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите моята вяра в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще штурмувате, моля? С куршуми? Не, неуместно. Ресто, не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити.